е рожден ден, батко, бахтало рожден ден. Давай! Айде, речи си това. Чакай, стоп. Кой каза? Едно, Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 65! Извинете, 26. Нека Бог да благослови рожденика. Да бъде жив и здрав. Дунджи, жаба, шал, дунджи. Дева отворецито синя. Дева, аре, дунджи, браво, дунджи. Като ти обаче.